Да. Какво влияние оказва комунизмът върху генния фонд на българина? Много важно. Генния фонд се променя количествено и качествено. Първо количествено, понеже избитите са в големия мащаб, в големия си брой, те са мъже. Много малко жени има избити и те са български мъже. Много малко има избити евреи, арменци, турци и цигани в сравнение с българите. Така че количествено гена се изменя. Остават по-малко мъже в България, отколкото жени, а наследниците на убитите са преследвани и са озлочестени. Те нямат възможност да получат образование, да напреднат в обществото и генния фонд се променя косвено, понеже момичетата, наследници на преследваните, на репресираните и репресирани самите те не могат да се оженят, те не могат да се омъжат за момчета от тяхната класа и от техния произход. Те се омъжват или под, или над. Много случаи има хора, които от буржуазната класа отидаха да се женят за комунисти. Ако не за голями комунисти, поне за комунисти, за да могат да отгледат деца и да съществуват в живота. Останалите, които беха малко по-честни или малко по-наивни, те се ожениха надолу. Те се ожениха за наши момчета, кофразисти, скопчии, хора, които беха писарушки, некъде са свили, да не ги открият и така нататък. Измизеруваха целия си живот. Но едновременно с това има промяна на фонда, на генния фонд на елита. Понеже на мястото на тези хора, които беха вече продукт на 2 или 3 поколения на естествен подбор, техните бащи, дядовци вече беха напреднали хора с положение. Така че това беше третото поколение, което вече взимаше властта в България. Те бяха заменени с неграмотни хора, хора с каскети, хора, които бяха от нисши класи, ниска средна класа или долна класа, в които няма нищо лошо. Те съществуват във всички общества през целия развой на човечеството, но те имат своето определено место и то не е в елита. Не е за чудене, че комунистите останаха без ръководители, когато имаха най-много нужда от такива. Те успяха да създадат свой собствен елит. Те също достигнаха до трето поколение. Но те не можаха да дойдат да управляват хора като Станишев. Това е трето поколение. Те не можаха да дойдат до управление по хронологически причини, понеже тяхната власт приключи. Ако беха останали, тези деца вече беха изгледани в чужбина, те всичките имаха висше образование, от тях на 10 поне ще бъде кадърно. Може да се сравнява елита преди 9 септември с този след 9 септември. Абсолютно не може да се сравнява. Абсолютно не може да се сравнява, понеже ние имахме генералитет, който беше изграден въз основа на едно много здраво офицерство. А офицерството беше изградено въз основа на много здрави военни училища и военни академии, в които отличниците бяха изпращани на специализация в чужбина. Младшите офицери трябваше да служат задължително 2 години по границите, преди да получат гарнизонна служба в България. Самите генерали израстваха от офицери. От подпоручик ще станеш поручик, капитан, майор, бригаден генерал. И ако си кадърен на бойното поле, ако можеш да свършиш работа във войните на България, които не беха малко, тогава се издигаш. Ние имахме точно истинската аристокрация военна, която се създава на бойното поле. Ние нямахме ордени и медали, които да се дават за друго, освен за храброст. Освен за храброст. Какво влияние оказва... Така че този елит беше заменен с выпускници на едногодишни съветски военни академии. Не Фрунзе. Фрунзе е добра академия. Но тези, които са за рабфаковци, които за 1 година трябва да станат генерали. И за добро на България, като плюс на България, може да кажем, че добре, че руснаци
и съветски генерали управляваха България, да не загази България във военно отношение, във военен аспект. Останало на тия фасулковци, кой знае къде ще изкарат армията. Ето, тя нямаше начин. Русофилията е основна тема на партията. Да, нямаше начин, понеже специално репресивните органи, сигурността и войската са винаги в ръцете на тези, Имаше даже един братовчет на майка ми, който беше в Русия и той се оказа, че не може да говори български. Да. Това е абсолютно... Имахме министър-председател Гриша Филипов, който говореше с акцент. Да. Но само той ли, както каза Георги Петров? Да. Какво влияние оказва Лумпена? Какво влияние е имал той до 9 септември? До 9 септември той имаше своето место в обществото. Обществото не се състои изключително от големи хора, от елит. Елита е малка част. Елита е по-малко от 2% от населението. Може би 1%. Няма нужда от повече. Но под елита има едни 30 или 40%, които изграждат елита. Те се самоизграждат. Ти трябва да тръгнеш оттам, за да отидеш догоре. Случайни хора в тия 1% няма. Лумпените имаше место и за тях. Имаше место за обикновените хора, за обикновените занаятчии, всички полезни на обществото, кой каквото може. Лумпена си е лумпен. Да. Цървула си е цървул. Само че когато цървула дойде в града, той става бутуш. Точно така. Както казваше един мой приятел Славимир Генчев. Да. Какво значи социалистически човек? Социалистически човек. Може да ми разказвате какво значи социалистически човек? Социалистическият човек го виждаме. Ние не можахме да го видим така релефно, изграден. И комунистите изпитваха съжаление, че нямаха време да го изградат, но ние го видяхме веднага след прехода. Всичките тия СИК, ВИС, Иво Карамански, всичките тия неща, които излезаха, тия неприятни явления, застрахователните дружества, корумпираните деятели, които тук присвоиха нашата промишленост и предприятията, всичко се пръкна от тези лумпени. Всичко излиза от там. Хора от другата класа, тази, която се смяташе за унищожена, и техните наследници, ги няма между тия присвоилите богатства по време на прехода. Те са изключително дело на комунисти и техните деца и внуци.